Трябва да чуеш една песен, дето с нощи записах от радиото. Поколението Y никога в режим лек, свободни. Отговорите не знам, въпросите дали са верни. Любовта не е любов, когато само изглежда. Всички тези снимки няма да ми цивриш чужди. Това, което нямат, напред към фото, където е, ако имаш късмет и трезвен и вечно възрастен.